Си. Направи ми живота черен като ад и ме остави на земята вечно в тъмен мрак. Защо направите така с мен, че останах аз завинаги осамотен? Любовна драма е това, да обичаш някоя, която никога не те обичала. Люби, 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 но ума си не губи. Сега ходи, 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 където искаш ти. Но животът си е мой, затова ще бъда винаги тринкен и запой. Браво. Приключих аз това. Затова ще мисля само за двете си деца. И все пак съществувам на земята и трябва да се грижа за децата. Но помни, че един ден, щом животът ми приключи, точно тогава Господ Бог ще ви научи. Ще бъде много късно, знай, но за теб ще има ужасен край. Браво. Браво.